И здравейте хора, аз съм Стрелата 27 и да, това е първи епизод от едно оцеляване. Искам просто да започна оцеляването. Нещо съм правил. Гаден сървър. Бе аз тай. Чули? Да. Може да чувате сестра ми и тя сега ще снима. Да. Едновременно. 27. Тя е Коки 84. Аз съм Стрелата 27. Тишина. Може да го видите тихо, ще снимайка това, което сме сега. Здравейте, аз съм Коки 84 и днес ще ви покажа тази игра. Не мога да го дръпна. Която се падна в срънча. Ха-ха-ха. Айде да влизай. Да. Тук ли има спална? Ще. Започвам да оцелявам. Имам лепка на палеца и едва хода. Хода на Майнкрафт, не мисля. Ще се раздвижвам трудно. И да, аз споместя да не преча на сестра ми и тя да не пречи. Село! Може да дойде, село, вече там си живее село. Веднъж бях намерил диамант и направих си такова ферма за крави вътре в къщата. И да. Да. Село. Това стъпи тук. Вот. Репички. Да. Да затворя вратата. Съм си сам в стаята. Опс. Хоп. И то. Опс. И аз скатай. Ще взема това за факлите и за вълната, защото ми трябва за легло. Крадец в селото. Стрелата 27. Това е новият. Виждам, може да се отваря. Това може да си купуваш от вилиджерите, като на компютър. За пръв път, много яко са измислили сега играта. Има лами, но може да се слагат седла. Не седла, ми е такива килимчета. Но те си върват на къде искат. Яко! Трябваше ми седла, ама той има броня. Малко съм болен. Трябва ми се да още една лампа на селото. Искам да взема оная.
тази ръчичка. Не ще ги съда, няма ги съда, защото има фермери, такова виджери, деца, такива, как се казаха, градинари. Кажете, няма ли още една лампа, поне, или поне една овца? Няма ли? Сега ще се настанат в някоя къща и ще приключам епизода. Аз исках само да почна и сега ще снимам още един. Ето си сложа. Сега да я първите. Не мога да натисна свалете. Опс! Да фак. Нищо. Така. Сега правя така. И да. Аз бях с това